Изпълнител я взял, и как в България мне никто не останавливал, что ее петь. Я пел на своих концертах. А вторая песня, которую мы сейчас поем, приглашаю болгар. Приходите эту песню, второй гимн нашей родины, Болгарии. Приходите сюда, будем петь. Марина, хотя микрофон и нет. Есть. Марина, верно, да, моя страна? Да. Добре. Марина Патева, я пее Преслав Кунев, Стефани Славчева. Всички я знаете, но сега... Всички, които знаят. Моя страна. Емил Димитров, посетта, няма да преговоряя. Програмата е ваша. А, така. Всички българи, хайде да ви видя, за да изпеем заедно. Знаете коя песен? Знаем! Знаем тая песен, която знаем. Елате тук, какво ще ви видя? Мой телефон на ще бъде потъпи. Он заряжа. Да. Сега ще го върна. Сега ще го върна, само да спи. Ешта! Да пригърна. Нека родите мой.